Здравейте с новините по света и у нас в сряда. Още 4828 души в страната с коронавирус. От направените 11611 PCR теста за денонощието положителни са 42%. За лечение в болница са настанени 5463 пациенти. Излекуваните са 1219, а жертвите на щама 131. Най-много от последно установените случаи отново са в София, 1301, следват Пловдив и Варна. Не във всяка област може да се наложи да има болница изцяло за COVID пациенти. Това заяви здравният министър Костадин Ангелов в студиото на Денят започва. Вчера в интервю за БНТ той обяви, че са изпратени писма до всички областни управители, които трябва да посочат болница изцяло за COVID пациенти и така наречената чиста болница за пациенти без COVID. До това се стигна след като преди дни заразените на 100 000 души население минаха границата от 600. Болниците се избират и предлагат от регионалните щабове, затова съм написал писмо до областните управители. Те ще видят каква е спецификата в областта и ще предложат решения. Може не навсякъде това да е възможно. Може някъде да няма нужда и да няма натиск върху здравната система. Тоест, болниците така както функционират с разкрит капацитет от 20%, това да е достатъчно за съответната област и това да покрива многопрофилните нужди и на пациентите с COVID, и на пациентите без COVID. По-късно днес се очаква здравният министър да се срещне с представители на Българския лекарски и Българския фармацевтичен съюз. Една от темите е отварянето на повече денонощни аптеки в страната. Инцидент в белодробната болница в Троян. Спукала се е кислородна тръба, която захранва отделение за хора с пневмония. В болницата в момента има над 60 души, като по-голямата част от тях са с коронавирус. Не се е наложила евакуация. За БНТ кметът на Троян увери, че няма риск за пациентите и за хората, които живеят в района. Незабавна беше реакцията на екипите на пожарната и полицията. Бяхме заедно там на място. Веднага болните са обслужени. Продължило е подаването на кислород от кислороден концентратор. На място беше екипа, който поддържа технически болницата, лекарите, които са дежурни. Всъщност няма никакви материални щети, нито риск за хората, които живеят наблизо или за болните. Турският президент обяви затягане на мерките срещу COVID-19. В страната ще бъде въведена частична забрана за излизане навън през уикендите. Свободното движение ще е възможно само между 10 и 20 часа. Училищата остават на дистанционно обучение до края на годината. Ресторантите ще предлагат само храна за вкъщи. Броят на заразените в Европа вече надминава 15 милиона. Вчера Франция регистрира 2-милионния случай на COVID-19. Доналд Тръмп уволни шефа на агенцията по киберсигурност заради твърденията му, че няма изборни измами. Крис Крепс разбрал, че е отстранен от съобщение на американския президент в Твитър. В него Тръмп отбелязва, че решението влиза в сила незабавно. Миналата седмица американският президент отстрани министъра на отбраната. Според слуховете във Вашингтон, до края на мандата си Тръмп ще уволни също шефовете на ЦРУ и ФБР. Завършваме с картина от Казахстан, където любител на природата улови внушителен танц на ято розово фламинго. Езерото Каракол в северната част на страната е част от пътя на мигриращите птици и често предлага на орнитолозите несъбравими гледки. Крайната цел на ятото розово фламинго е Иран. Езерото е част от Народен парк и едно от най-красивите места в Казахстан. Новините в развитие следете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на BNT.